Шпеги срещу сърпа и чука. Това е книга за изборите, които правим, когато сме на ръба, за невъзможната любов и силата да се опълчиш на злото. Но преди всичко, това е първата художествена книга за горяните. За нея ще говорим в следващите минути с журналиста Тодор Господинов. Кои са горяните? Горяните са бойци по неволя. Бойци излезли от своята работилница или напуснали нивата, на която работят, защото им е била отнета свободата, било им е отнето имуществото, били са унижени близките им, били са унизени самите те. Това са едни хора, на които ние дължим, аз лично поклон им дължа, дължим им уважение и им дължим това да знаем за тях. Всеки интерпретира историята по своя начин, по какъвто му е удобен на него, за съжаление. И аз няма да натрапвам моите идеи и моите виждания, които съм споделил под една или друга форма в текста Швеге. Но това, което искам със сигурност е да започне по-активен разговор по темата за съпротивата срещу тоталитаризма. Защото за нея не се знае не толкова много, за нея не се знае почти нищо от широката публика по една единствена причина. Хората, които са участвали, имат в тези събития и са били на власт, имат достатъчно влияние в момента и могат да говорят и техните наследници, въобще тяхната идеология има достатъчно влияние и днес и могат да скрият всичко зад благочестивото така пожелание да се помирим, но тяхното искане е да се помирим без да знаем. А да се помирим без да знаем не става. Какво трябва да знаем, защото не случайно започнах с въпроса, кои са горяните, вие сам казахте, много факти има и тази част от историята, от която те произлизат, към която принадлежат, не е особено позната, особено сред младите хора. Да, така е. Абсолютно вярно е това, което казвате. Не е позната. Пак ви казвам, това, което съм като официално изявление, което съм, което знае, което съм чул, е, че не трябва да се разбутват тези части от нашата история, които са проблемни, които са много спорни. Но това нещо, тривиално изказано, си е една рана в обществото ни. И тази рана не може да зарасне, разбирате ли? Тя е скрита, но няма да зарасне никога. И ще ви кажа защо. Не защото аз искам така, а защото имаме опита на Испания, където има подобно силно разделение на условно казано ляво и дясно. Условно казано ляво. И там е имало гражданска война, в която подобно на серията от събитията у нас от 20-те и 30-те години, тая гражданска война, знаете как завършва? С голямо кръвополитие. Значи, нашата гражданска война не се е състояла толкова официално и пълномащабно. Но, например, горяните според различни източници са между 3000 и 500 и 8000 души въоръжени. Подпомагали са ги минимум 30-35 000 души, защото такава е била системата на събиране на храна и оръжие. Тогава са били и много бедни години и буквално 10 човека е трябвало да отделят по една филия хляб, за да занесат 5 хляба на горените. Казвам ви го съвсем отговорно, нали? Проучил съм дори цените по това време, които са били. Имало купонна система още от войната. Не е била отменена купонната система през 50-та година, например. И много такива факти, които ги знаят по-големите от мен. За кои години говорим? Говорим за движението на горяните е най-активно между 47-ма година, когато обесват Никола Петков и когато се налага еднопартийна система на управление, до 53-та година, когато издигат, аз го научих това наскоро и нямам документи, но 53-та година издигат паметника на Съветската армия в знак на победа срещу горяните.
това е било неофициалния повод да бъде издигнат паметника на Съветската армия. Тогава убиват, разбиват и арестуват последните големи групи на съпротива в планините на България. Горянски групи през 1953 година. Иначе самата съпротива по официални документи на Държавна сигурност и в томовете на държавни архиви, които са издадени в две части, продължава до 1956 година. От 1945-1947 до 1956 година. Това, че са победени, значи ли, че нищо не са постигнали или напротив? Аз ще отговоря с следното изречение. Те са постигнали много. Това, че не се знае за тях, е проблема. Те са постигнали... Тяхната битка, така или иначе, е била от типа на Христо Ботевия акт на съпротиване на революция. Тя е била на практика обречена. Това са отчаяни хора. Това са хора, които са прогонени от домовеци, които са научили до вечера ще те арестуват. Бягай! И така са бягали. Тези хора на 50 човека са имали 20 пушки, 10 пистолета и 30 гранати и са ходили с граната в джоба си, този, който няма оръжие. Това е много крайно... ние не можем да го разберем. Аз лично за себе си се опитвам, мислил съм много, както се сещате, писал съм тази година, тази книга между 5 и 6 години. С проучването, говоря с проучването на делото срещу моя дядо, който е бил, прадядо, който е бил етак, неговия брат, който е бил организатор в Горянското движение, е разстрелян. Първо започнах това дело. После реших да пиша статия за това дело. После разбрах, че нещата излизат извън контрол емоционален и не мога да вляза в професионалните рамки на статията. И стана текст художествен, който писах, пренаписвах и сега пред вас. Връщам ви, казахте 5-6 години сте работили върху книгата. Всичко започва като журналистическо разследване. Изцяло лични ли са мотивите за него? Първоначално бяха лични, защото дядо ми разказа за неговия дядо, т.е. за прадядо ми, но ми го разказа много късно. Разказа ми, когато бях минал 30 години. И ми каза, защото го е било страх, че може да навредят. Много хора тогава са били с пълна конфискация на имуществото. Били са с стигма. Дядо ми е излязъл от дома си с една лъжица, една вилица и едно палто на гърба си. Всичко са взели. Защото са против властта. Не само на него, на хиляди хора, на стотици хиляди хора. Били са изселени много хора. Много хора са били изселвани в Североизточна България. Там е най-големия концлагерен район. И ще ви кажа защо. Първо мислих и после научих. Защото там е ъгъл. През морето отиваш в Съветския съюз, нагоре отиваш към Румъния, надолу е твърде далече до Турция. Там е ъгъл, от който няма къде да избягаш. По това време Турция единствено не е връщала хората, които са били против властта. Другите държави на различни спогодби, нали, Румъния със сигурност ги е връщала директно, ако някой избяга от страната, говоря, когато бяха затворени границите. Този страх, за който вие споменахте, страхът, заради който не говорим, или в миналото е било така, дали подсъзнателно не е останал и днес, не е някакъв неосъзнат рефлекс, да не изказваме всичко до край, да спестяваме неприятната страна от истината. Мир да е, както се казва. Много точно наблюдение. Точно така е. Според мен е точно така. Ние имаме малко такава и народопсихологическа нагласа. Българите сме кротки хора като цяло, аз така мисля поне. Колкото и да имаме много велики революционни прояви и бунтовни прояви, ние не сме конфликтни хора. И наистина търпим твърде много. Което обаче може да е за хубаво. Аз не съм човека, който ще съди своя народ. Аз съм българин и се гордея с това. Има го със сигурност този момент, че ние самите неглижираме и не се интересуваме. И най-важният проводник на историята, на историческото знание за мен са естествено науката и книгите, но чрез семейството. Родителите трябва да говорят на своите деца и трябва да ги учат да четат фактите и истината. А не това,
били са прави моето момче така, защото тяло ти беше такъв и тези хора са били прави. Не, ако дядо ми е направил нещо, аз съм готов да понеса всякакви щети върху себе си. Но дядо ми са му били конфискувани нещата и всичко, което е имал, защото просто е отказал да плати свръх. Това е било един от начините, между другото, да те унищожат. Дават ти налог, който е непосилен да го платиш. Първо, нали, много повече вълна, отколкото могат да произведат твоите овце. Няма как да, няма откъде да вземеш тази вълна. Това си е било, нали, начин, да се е система. И затова, за такива неща става, нали, не става дума за някакви писания от типа на, нали, писма между Ботев и Левски. Става дума за обикновени хора, които са били притиснати в ъгъла. Нека не забравим обаче, че освен наследниците на тези хора, които са били ощетени, сред нас има и наследници на другите и може би един срам за тази принадлежност също битовно. Точно така е. И затова ви говоря, аз не прокламирам нищо. Аз искам да седнем на една маса, говоря го образно, не някой да сяда с мене, кой за нас. Това нещо да стане официална политика на примирението в тая държава, не на примирението, не го казах точно, на помирението, на разговора по това кой какво е направил, защо го е направил и трябва да получим прошка всеки, който нали, да се даде и да се получи прошка. Това е моята идея, този текст да провокира катарзис. Това е като в психологията, където един човек със своята травма трябва да говори достатъчно дълго за нея, за да я надрасне. Тук говорим за същото на обществено ниво. Абсолютно. Но е много трудно. Това трябва повече неправителствени организации да работят по този въпрос. Аз съм сигурен, че това ще се случи. То е неминуемо, защото то не може да бъде прескочено за мене. Швеги срещу Сърпа и Чука. Ненадено, неочаквано, всъщност в книгата има любов. Как си намира тя място сред всичко, за което говорим? Аз с приятели, които първи са виждали текста, нали, преди да го издам, и си говорим и те ми казват: ей, първия роман за горяните, това е страхотно, човек. Викам, това е любовен роман. Това не е любовен. Той започва с една сцена и завършва, може да отворите да видите как завършва. Това за мен е любовен роман и ще ви кажа защо. Това не е поза. Това е любовен роман, защото любов има и по време на тоталитаризма, истинска любов. Търсене на любовта, търсенето на любовта, желанието да бъдеш обичан и да обичаш е вечно и това е по-силно. И затова това е любовен роман, защото любовта е по-силна от преследването на гораните, по-силна от тоталитаризма, по-силна е дори от човека. Едно невъзможно обаче стои в описанието на книгата пред тази любов, именно заради този режим ли тя? Минава през препятствия? Минава през големи препятствия, минава през големи обрати, но аз пак ви казвам, това е нещо, което е по-силно от човека, защото човека не може без него. И именно може би това е някакво подсъзнателно послание, което съм отправил чрез тази точно схема на книгата. Да потърсим доброто и добрите отношения между нас. Да не генерализираме с нали, любовта е много красиво и много велико чувство. Но да потърсим добрите отношения и дори да сме от двете страни на една черта, да си продадем ръце. Светът как гледа по онова време на тези събития? Тогава част от горяните, има писма, са очаквали поредната на наивна, на, на, поредното, поредното наивно нещо, което мислим ние, сме мислили ние често българите. Очаквали са американците да дойдат и да ни спасят, понеже 50-51 година започва Корейската война. Имало напрежение и започва войната в Корея, първата Корейска война. И те са казали, ами, нали, съпротивата си е говорила вътре, дайте сега ние ще се дигнем, ще излезем в планината и ще посрещнем, ще помогнем на американците, когато дойдат да ни освободят.
Но никой, имало американски представители в България, английски представители, никой не е искал война и знаете много, не само в тези 5 години и в следващите 50 години, никой не е искал война толкова бързо след Втората световна война. И не защото е бързо или нещо друго, защото войната е безумна. Никоя цивилизована държава не трябва да... Може би големите сили са се взели поука от тогава, не знам. Виждате пък, нали, че някой ще ме контрира веднага, ще каже да, взели са си поука и влизат в Корея, после във Виетнам. Ами, не знам, аз не съм геополитик, аз не съм някакъв влиятелен човек. Аз очаквам всеки да покаже добрата си страна и да бъде, да потърси доброто и отсреща.